Защитени зони в района на природен парк Врачански Балкан. В района на природен парк Врачански Балкан попадат 6 защитени зони, включени в екологичната мрежа Натура 2000. Това са защитени зони Врачански Балкан, Билерниците, Божите мостове, Божият мост Понора по директивата за местообитанията и защитени зони Берковица и Врачански Балкан по директивата за птиците. Защитената по двете директиви зона Врачански Балкан обхваща едноименният природен парк. Тук се опазват местообитания като сухи пасища, карстови извори, скали, пещери, букови гори и дъбови гори. В района могат да се наблюдават белоопашат мишелов, сокол-скитник, бухъл, скален орел, осоят, черен щъркел. Тук е наблюдавана единствената двойка египетски лешоят в Западна България. От позайниците по тези места се срещат видра, лалугер, голям и малък подковонос, както и пещерен дългокрил прилеп. Защитени зони Божите мостове и Божият мост Понора включват куполовиден естествен скален мост, останал след разрушаването на карстова пещера, карстовите водопади Жабокрек и Житолюб и пещера Понора. В защитена зона Билерниците се опазва скалист пролом на река Бутуня с пещери. Трите зони са с голямо консервационно значение, тъй като са богати на пещерни видове растения и животни. Целият регион е с историческо значение. Открити са римски поселища, датиращи от 1 до 4 век след Христа. Защитена зона Берковица съхранява едни от най-добре запазените влажни ливади в страната, с голяма популация на ливаден дърдавец. Основните проблеми в района са скално катерене извън обозначените маршрути, иманярството, безпокоенето на прилепите и колониите им и безразборното изхвърляне на отпадъци. Трябва да се положат усилия за възстановяването на животновъдството. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазени тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.